Здравейте от кухнята на Алхимика, предаването, в което ви разкриваме тайните на познати и непознати кухни. Предлагаме ви изтънчени специалитети от българската кулинарна традиция, както и екзотични рецепти от световната гастрономия. Кого посрещаме днес и какво ще сътвори с умението си на кулинар, ще разберем след малко. Време е в кухнята да посрещнем отново шеф Панайотис, който ще ни каже какво готвим днес и с какво е характерна кухнята, която ще представим. Шеф Панайотис, заповядайте. Здравейте. Здравейте. И така, киноа ще готвим днес. Една екзотична така, за нас кулинарна, не знам как да го нарека, зърнена храна. Киноа. Днес готвим киноа. Киноа какво е? Един храст. Храст, който семките, това е киноа. Има червен киноа, има черен киноа, може да видим и син киноа. Киноата може да... Това има много омега-3, богат на омега-3 и много протеин. Готвиме топли ясти, много салати и много за организъм, много хубаво за организма. Може ли да се консумира самостоятелно киноа или е хубаво, когато е в съчетание с други продукти? Киноата е хубаво и като една обикновена салата и с морски дарови, както се готви днеска. Има много различни рецепти. Вече както искаме може да ядем киноа. Върви се много продукти. Има ли нещо, което е специфично при приготвянето на киноа? Киноата трябва да го миеме много добре. Изкара едно бяло, като не се сте нещо, трябва да го миеме минимум 5 минути. И после трябва течаща вода. Да. И трябва после навряла вода с малко сол или бульон, ако искаме, пилешки, телешки, няма значение. И говориме за виси киноата от 15 до 20 минути някъде. И това, когато е готова, става нещо като ринг. Като кръгче. Като кръгче, да. И тогава разбираме вече е готово. Киноата може да остои в хладилника 4-5 дена. Варена и няма проблем. Изкараме, правим една хубава салата, както искаме ние да я ядеме. И това е. Добре, киноа с морски дарове. Това е кухнята, която ще представим днес и рецептата. Време е сега пък да поканим и нашият гост, личността, която ще приготви тази рецепта. Това е професор Мичо Димитров, световно известен цигулар, носител на множество международни награди. Заповядайте, професор Димитров, при нас. Добър ден, много ми е приятно. Добре дошли на нас също. Благодарим, че приехте и поканата ни. И аз ви благодаря и много се радвам, че ще работя с един професионален готвач, защото това е рецепта, която знам от няколко години, която много харесвам. Но винаги е по-хубаво под зоркото око на човек, който разбира, да го приготвим заедно. Аз обичам много киноата, защото има един много фин, много лек вкус, който просто не може да се сбърка с нищо друго. Не може да се замести с ориз. Ориз е по-грубичък. Разбира се, той има своите вкусови качества и го ядем най-често него, но в нея има един финес, който на мен много ми харесва. Плюс това се смесва много добре с подправките, които използваме в, например, морските дарове, които в момента ще направим, и до някъде даже леко ги неутрализира и става едно много свежо ястие. Отново сме в градината на Алхимика. Тук това, което ни е необходимо за нашето ястие днес, са зелени чушки. Нали така, професор Димитров? Каква хубава градина! Прекрасна. Прекрасна, с екологични продукти, отглеждана по съвременен, екологичен начин, чисто. Така че да сме сигурни, че всичко, което слагаме на масата си, е чисто. Добре, може би си харесахте чушка, не знам. Да, колко една или две са ни необходими.
Предполагам, че 2 ще бъдат достатъчно. Каква хубава форма, красиво и вероятно също толкова вкусно. И скоро навсякъде в България да ядем екологични продукти. Защото, доколкото знам, не е много по-скъпо, отколкото да отглеждаш с торове и различни други неща, които вече не са приети, а и не е и вкусно, освен всичко друго. Това ли са моментите, които ви липсват извън страната? Нека да кажем, че вие от над 20 години живеете в Холандия. Да, в Холандия живея, имам градина, разбира се, не толкова голяма, но такова нещо нямам в градината си и не бих могъл да си позволя поради климатичните условия, макар че някои холандци отглеждат. Опитват се да отглеждат домати, но една година няма, просто поради климата. Тази година е изключително гореща и там. Вече доматите ще им станат. Но при нас е прието в Холандия това всичко да бъде един прекрасен рай грас, разбира се. И затова ми е много интересно, защото виждам плодовете на земята. България винаги е била известна с плодовете на земята си. Дано да продължи, макар че последните години направихме всичко да я разрушим тази земя. Но ето, че има хора, които се грижат и започват от някъде и те трябва да ни бъдат пример за бъдещето. Това е киноата, те са едни малки зрънца, които като се сварят, стават, се разширяват и се вижда едно красиво пръстенче. Да, което е много приятно. Ако искаме да бъде малко по-твърда киноата, трябва да бъде малко по-малко. Някои хора обичат пръстенчето да излезе и да бъде съвсем надува се повече киноата, тогава трябва някъде над 20 минути. Това е. Значи, това е основната съставка, така да се каже, защото тя ще бъде канапето, върху което ще сложим останалите зеленчуци и рибата. Използваме 200 грама сьомга. Ето я. Която е нарязана на купчета. Която е нарезана на купчета. По същия начин, на относително малки парченца, ще нарежем ролца от раци. Горе-долу по 150-200 грама от всичко. Не съм най-добрия, пак казвам. Ще се опитам да го нарежа на малки, но нямам тази техника, както на стакато, например, на цигулката. Затова ние сме любители кулинари, така че не е задължително. Всеки се е в професията, разбира се. И без някой да ме наблюдава обикновено. Затова сигурно сега ще ми се разтреперят ръцете повече, отколкото когато държа лъка, например, и цигулката. Но така, нарязваме го. А случва ли ви се, когато държите цигулката, да започнете да треперите? Имало ли е такъв вариант и все още? Има ли тази тръпка сценичната? Абсолютно. Мотивацията и адреналиновото изпразване, както аз го наричам, или адреналиновия коктейл, както аз казвам, той е винаги. И трябва да го има, защото тогава именно става магия изпълнението. Затова считам, че без него просто е едно бездушно day at the office, един бездушен ден в кантората. Тъй, че винаги до сега, когато изляза на сцената, има известна тръпка. По-голяма е тръпката преди да излезеш на сцената, тогава е напрежението. В момента, когато си на сцената, вече вършиш нещо, което е типично за тебе, упражнявал се цял живот и тогава оставаш музиката да потече направо. Тук ще прибавим нещо, което е от тази градина. Преди малко ги набрахме, изчистихме. Това са чушки зелени от градината на Алхимист. Това също може да се прибави, нали? Не правим грешка. Не правим. Нека малко да го побългарим. Да продължим с рецепта. Значи малко чушки, зелен лук, няколко стръкчета, наистина пресен. Ето, вижда се. Магданоз. Много хубави скариди. Прекрасни скариди. И виждам, че и подправките вече са тук. Много подправки могат да се използват. Може да се използва сол, черен пипер, освен магданоза. Виждам тук, че има кари. С кари също става много хубаво. И куркума.
Куркумата също е много интересна подправка. Понякога може да се сложи и джинджифил. В момента нямаме джинджифил, но и с джинджифил става също много хубаво. Все повече почваме да откриваме тия подправки, особено джинджифила, който е много здравословен, може да се използва и за чай. За всичко може да се прави с него, а на всичкото отгоре е леко лютив и много приятен за всяко ястие или във всякакъв вид. И топи мазнини. И топи мазнини. Което е много важно. При някои хора топи мазнини, сигурно. Така, и бяло вино, да кажем, пропуснахме. И половин чашка бяло вино. Половин чашка бяло вино, защото след малко всичките тези нарязани зеленчуци ще ги сложим в тигана. С малко олив ойл виждам, че има тук. 1 до 2 лъжици, предполагам, горе-долу е. С малко солчица и изсипваме нарязаните зеленчуци, заедно с нарязаната риба, ролца от раци и скаридите. Както виждате, става свежо, бързо. Аз не засекох минутите, но предполагам, че след 2-3 минути е готово. Готово, да. И много хубаво мирише. И много красиво, и много хубаво мирише, хубаво мирише, да. И има свежест. А цветовете са... Само да погледна. Ето, може да погледнете как изглежда, когато се приготви киноата. Много нежна, с едни много нежни пръстенчета. Тази, с която аз съм я правил, беше малко по-бяла, но те са различни видове. Различни видове. И важното е да е вкусна. По вкусови качества ли се различават отделните видове киноа или по съдържание на протеини? Зависи, синя е по-скъпа и повече протеини имат. Да, значи по съдържанието на протеини се различават. Вижте сега и продуктите, които са ни необходими за тази рецепта. Искам да благодаря на шеф Панайотис. Аз благодаря. Който е прекрасно ми помагаше. Ръката ми е мокра. Приятно много ми беше. Удоволствие беше изцяло мое и на вас специално, и на екипа на телевизията, които ме поканихте. Желая на всички ви здраве и здравословно хранене. С професор Димитров продължаваме нашият разговор за музика и за култура. Казахте, че чрез баща си сте открил музиката. Все пак не ви ли се искало да започнете с нещо друго да се занимавате или винаги музиката е била в сърцето ви? Ако трябва да бъда откровен, от най-ранно детство музиката беше за мен най-голямата магия. Винаги съм изпитал влечение към нея. От дете обичах също живописта, но по друг начин. Музиката беше нещо, което беше, как да го нарека, мое. Нещо, което ме привличаше неудържимо. И от първите тонове, които слушах, той самия пееше много хубаво. Баща ми вече е покойник, но беше прекрасен певец и в хорове е пял. И имаше един дълбок бас. И съм закърмен просто с записи. Той имаше и стар грамофон с стари записи на Бениамино Джили, на Енрико Карузо и най-големите певци. Обичах да слушам Пол Робсън, също големият американски бас, Spirituals. Тъй, че никога не е имало някакво съмнение за мен, че това ще бъде, макар че аз съм първият от рода, който професионално се занимава с музика.
Това е интересно в сравнение с моите колеги, известните музиканти в момента български. Обикновено те са втора генерация и техните родители са малко по-големи от мен или на моята възраст и те са ги възпитали. Както е Веско Ешкенази, както е Васко Василев, бащите им са музиканти. А аз съм на практика непрофесионално семейство. Баща ми няма нищо общо с музиката като професия, както и майка ми. Аз съм първият от рода и вероятно последният, защото до сега нямам наследник, както и не съм женен, тъй че може би така ще бъде. Един музикант и край на рода. Това не се знае. Това никога не се знае, вярно е. Може да имате, разбира се, да се наследи вашата професия. Страната ни помогна ли ви, когато се отворихте за музиката и когато тръгнахте професионално да се занимавате? Или по-скоро за хората на изкуството страната ни е мащеха? Как мислите? Повечето от хората на изкуството творят навън. В момента да, но когато аз започнах да се занимавам с музика, нека не забравяме, че това бяха, как да ги нарека, средните години на зрелия социализъм. Времето, в което музиката, културата, изкуствата бяха дотирани от държавата и беше гордост да се занимаваш с тях, тъй че не мога да си изкрива душата и да кажа, че съм бил мачкан. Напротив, доставени са ми всички възможни условия тогава в страната, именно поради тази причина, но съм започнал като един най-обикновен музикант, като всички деца и сега започват. На времето имаше читалища и към читалищата имаше музикални инструменти, класове по музикални инструменти. Аз съм започнал в читалище Иван Вазов в Пловдив, при човек, който беше аматьор, приятел на баща ми, който ми постави ръцете, както се казва. Пръв ми сложи цигулката в ръцете, но после вече имах много професионални педагози. След това постъпих в музикалното училище, където много професионално продължиха да се занимават с мен, след което в консерваторията при именити професори. Тъй, че пътя ми общо взето е бил гладък, не мога да се изкривя душата, имам лауреатство на много големи конкурси. Много трудно тръгнах за Западна Европа и някои пъти не са ме пускали, но в един момент, когато за първи път излязох, стана малко по-лесно и винаги е било на ръба. Дали ще тръгна или няма да тръгна. Не пускаха родителите ми в Лондон, защото аз съм специализирал в Лондон. Но общо взето нямах огромни проблеми. Проблемите започнаха, когато се върнах от Англия, където бях на специализация при Франиман. Се върнах всъщност за да взема поста си като концертмайстор на Пловдивската филхармония с незабравимия Добрин Петков през 1983 година. И в тия няколко години, които бях в България, за които също не съжалявам, защото обиколих Европа като солист на Пловдивския оркестър, Франция, Испания, Западна Германия тогава, Чехия, Полша, целият социалистически блок, плюс Куба. Но общо взето получавахме пари като дневни. Искам да кажа, че съм работил за стотинки. Тогава това не беше най-важното, макар че помагах на родителите си, които пък ме издържаха преди това дълги години за всичките ми следвания. Но последните години, 86-та, 7-та, 8-та, нещата почваха да върват все по-надолу и по-надолу. И за мен беше ясно, че в един момент трябва, за да продължа на моето ниво да концертирам, просто трябва да напусна страната. Защото просто чисто в материален и икономически план беше невъзможно. Много е хубаво да те знаят хората и да преподаваш за 2 лева уроци и да вземаш 230 лева заплата, но не можеш да гледаш родителите си, които вече отиват към пенсия. И затова още 1988 година, една година преди промяната, заминах за Холандия, явих се на конкурс и спечелих концертмайсторското място в радиооркестъра в Холандия. И така и до днес. 27 години вече съм, но все повече идвам в България, както и идвах от първия момент. Аз не пропускам година без концерти в България. И то многократно понякога, майсторски класове, понякога участие във Варненско лято. Имам 10 участия в тия 20 няколко години. 7 участия имам на камерния фестивал в Пловдив.
множество рецитали из страната, но предимно Варна, Пловдив и София са местата, където най-често се появявам. И съм щастлив, че съм пловдивчанин, защото това е моят енергиен акумулатор, който ме зарежда и всеки път, когато дойда. И сега в последните 2-3 години идвам все по-често, на всеки 3 месеца и някой път и по-често съм в България, както и сега. Кога обаче пускате лъка и хващате четката? Кога се обърнахте към изобразителното изкуство? Казахте, че винаги сте вървели ръка за ръка. Винаги съм изпитвал страхотно удоволствие от изобразителното изкуство и съм бил огромен негов почитател. И във времето, когато бях в Пловдив концертмайстор 84-5 година, моите така млади години, имах щастие да познавам цяла плеяда от най-големите български и най-вече пловдивски художници, корифеите на пловдивската школа. Георги Божилов Слона, Димитър Киров, Дикиро, Йони Ливиев, това бяха мои приятели. И това бяха първите хора, които всъщност ми обърнаха внимание, когато идвах. Не толкова музикантите. Димитър Киров беше един от хората, които ми подаде ръка и му беше приятно да бъде с мен. Изгледал съм стотици картини в този период, и негови, и на всички пловдивски художници. Другарувахме много и с големия наш български цигулар Минчо Минчев, с който сме колеги, заедно сме били в Лондон. И той идваше в Пловдив. Изобщо живеехме един така артистичен живот, за който винаги съм мечтал, но никога и за секунда не съм си представил, че аз ще хвана четката. Това стана съвсем спонтанно, разказвал съм го и в други интервюта. Просто имах възпален корен на зъб, тежка операция, подуване, 2 месеца вкъщи с антибиотици и понеже точно от тази страна беше, не можех да сложа цигулката. И в разговор с моя колежка или приятелка, тя каза: и сега какво ще правиш, като не можеш да свириш? Аз гледах много лошо в този момент. Ме викам, не знам, просто е обидно. Тя каза: защо не вземеш нещо да правиш? Викам, да. Бяха ми предрекли някога, че имам способности на художник и тя се усмихна. Викам, ето, няма да стане. Въпреки всичко тя дойде с пособие. Само след 1 час ми донесе и платна, и картони, и бои. Аз се изсмях, разбира се. Но в момента, в който тя си тръгна, просто плахо започнах и от тогава не съм спрял. Годината е 2012, месеца е март. И от тогава до сега имам вече няма и 3 години към 1000 неща. 11 изложби, от които 7 самостоятелни в София, в Пловдив, в Холандия. И продължавам. Просто ми идва леко, работя с удоволствие. Но пак казвам, никога не съм спирал с лъка, освен тези 2 месеца, когато по принуда спрях. Тъй, че опитвам се и двете неща едновременно да правя и за сега успявам, защото съм свободен артист. Вече не съм концертмайстор на оркестъра и пътувам на частни ангажименти. От време на време съм концертмайстор на един от големите оркестри на немското радио, Westdeutsche Rundfunk в Kaiserslautern и в Saarbrücken. Канят ме на други гостувания. Освен това имам и солови рецитали в България, в Германия, в Холандия. Камерна музика, тъй че продължавам с музиката, но отделям 4-5 часа за рисуване в къщи в Холандия. Да очакваме ли, че ще ви видим и на някое друго поприще, например да пропишете? Не, това не е чудно. Няма да бъде чудно и за мен. Напоследък виждам, че искам някои неща да споделя с хората, но то едва ли ще бъде във формата на, как да го нарека, чиста биография или аз. По-скоро искам да споделя с хора моите виждания за изкуството, за културата, за музиката и по-скоро бих говорил за известни майстори, за известни художници, за известни музиканти, като споделям свои норми за красота. Може би такова нещо. И вашите впечатления. Добре. Аз ви предлагам сега да поканим и нашия шеф Панайотис, който ще опита от гозбата, която сътворихте. Здравейте. Заедно, здравейте, и ще си каже професионалното мнение.
За мен беше удоволствие да работя с него. Винаги казах го и в интервюто, обожавам хора, които се занимават с любов, нещо в живота си, и то е тяхна професия, и тяхна слабост, и тяхна страст. И както казахме, това е изкуството. Шеф Панайотис, може би да си сервирате от ястието и да го опитате. Аз лично го опитах и си казах мнението. Непрофесионалното мнение, че е изключително вкусно. На господин Димитров първо. Благодаря. Благодаря. И? Аз го опитах, благодаря, ще се сложа. Айде на вас да ви сложим малко. Хареса ли ви? Много. На мен лично много. Благодаря. Радвам се. Да го опитаме. Има страхотна мирисма. Страхотна мирисма. Това се дължи и на подправките. Има страхотен вкус. Много е вкусно. Благодаря. Майсторе. И подправки са точно както трябва. Точно, да. Много се радвам. Значи съм го улучил. Професор Димитров доказа, че не само е чудесен музикант, художник, както виждаме от картините, но и можем да го наречем почти гурме специалист. Така че С огромно ще удоволствие. очакваме, може би ще очакваме и други ваши кулинарни изненади в бъдеще. Разбира се. С удоволствие. Човек винаги трябва да има някакъв чалендж, трябва да опитва да прави нови неща. Обичам хубавата кухня и трябва да се опиташ и ти нещо да направиш, да създадеш, а не само да гледаш и чакаш да ти правят хората. Опитах се, надявам се, че е било приятно. Ястието е леко и, както каза и шеф Панайотис, е много здравословно. Киноата е нещо невероятно и нека повече хора да използват. Знам, че е малко скъпичка в България, но предполагам, че в един момент цената ще падне, колкото повече използват хората. И не само като заместител на ориза и другите неща, тя просто има свой дистинктив, много специален вкус, аромат и качество. Хубавата гозба върви с много приятна, лека музика. Аз ще ви помоля да изсвирим нещо за нашите зрители. С огромно удоволствие. Преди да завърша за гозбата, искам да кажа, че аз лично го обичам. Ще споделя с шеф Панайотис. С розе обичам тази храна. Ще ви изпълня част от адажио на Бах, за да ви настроя по-философски и с по-голямо удоволствие да усетите красотата на храната.
Благодаря ви, маестро Димитров. Нашето изживяване продължава тук в резиденция Алхимик, а вие не пропускайте и следващата ни телевизионна среща. Тя е в неделя от 11:30 по телевизия DCTV.